Здравейте, приятели на мотоциклетния спорт! През изминалия уикенд нашият екип се отправи на запад. Целта ни бе сръбския град Крушевац, край който си дадоха среща най-добрите мотокросисти от региона. С население малко на 75 000 души, Крушевац се намира в Поморавието, централната част на страната. През 1387 година градът е столица на владенията на княз Лазар. Да припомним в интерес на спортната история, че именно тук преди 10 сезона, на 27 март 2003, националният ни футболен отбор, воден от Пламен Марков, побеждава в контрола Сърбия с 2-1 след попадение на Стилян Петров и Светослав Тодоров. В нашето предаване обаче топката не е на мода, просто защото привкусът на бензин и екшенът върху две колела я обезвъздушават. 89 състезатели от 8 страни преминаха техническия преглед в Глобария и отправиха поглед към призовите места. Трябва да отбележим, че този път бе сформирана група в класа АТВ, както и старанието на домакините. За една година организаторите очевидно са положили много усилия, за да се създаде по-голям комфорт на спортисти и публика. Обезпечаването на боксовете от към ток и вода през 2013 се оказа константна величина, неподвластна на капризите на природата или на местни недоброжелатели. Трасето в новия си вид е значително по-атрактивно, наподобява като конфигурация световния еталон Горна Русица, без разбира се да притежава българските стандарти за качество. Голяма помощ на сръбските си приятели оказа родният дизайнер на трасетата Тотю Чекеров. Суперлативи за работата ви, това се чу и в боксовете, и от публиката. Колко дни бе необходимо? 6 дни работя тук, тъмно до тъмно, може да се каже. И с тази идея да направим нещо качествено. Обичат ли сърбите мотокрос? Мисля, че го обичат. То се видя и по публиката днеска, която беше. Имахте ли затруднения в работата? Никакви. Много леко се работеше, с голям мерак. Благодарение на двамата братя организатори. Нямам думи. Спокойно, бързо, за кратко време направихме. След толкова положен труд, човек удовлетворен ли е? Разбира се, като видиш нещо хубаво, което се харесва от много хора, как? В клас до 65 кубически сантиметра на стартовата бариера застанаха 14 състезатели. Тук се открои Никола Хранич от Хърватска. Младият пилот направи отлични 2 манша, спечели максималният брой от 50 точки и не остави никакви надежди за съперниците си в битката за първото място. Зад него вреше и кипеше, като хегемонията се оказа унгарска. Адам Ковач и Криштоф Якоб водиха оспорвана битка помежду си, като в първия манш Кшиштоф Якоб бе по-агресивният, докато Адам Ковач намери по-железни нерви в края на състезателния ден и успя, макар и с равен брой точки, да се превърне в първи подгласник на победителя от Хърватия. Нашите момчета също имаха сериозни амбиции да стъпят на подиума, но нещо не се получи. Кристиан Иванов започна деня сполучливо, финишира на 4-та позиция в първия манш, но после отстъпи 2 места назад. Виктор Касабов заложи на сигурността, 6-то място в началото на деня, след това подобри с 1 позиция своето представяне, но тези 31 точки му донесаха шанс само за място в шестицата, не и на подиума. Един от най-стабилните ни пилоти в този клас до 65 кубика, Димитър Петров, зае 5-та позиция в първия манш. Очаквахме да подобри представянето си по-нататък, но нещо се случи, нещо му попречи, може би не издържа психически, може би пък и тази писта не е от любимите му, но с 14 точки 7-ма позиция и с 30 актив за крайното класиране за кръга, той затвори челните 6 в надпреварата. Голямата изненада тук бе унгарецът Томазо Бертото, един от фаворитите, просто се провали в първото преодоляване на трасето, допусна грешки, участва в едно падане. След това се активизира, даде малко повече газ, но отново не бе способен да се бори с Никола Хранич. 7-то място за Томазо Бертото специалистите приеха като сериозна изненада. В групата имаше още един българин, Алекс Кожухаров, който финишира на 12-то място от 14 пилоти, стартирали в този кръг.
Така изглежда и класирането в клас до 65 кубически сантиметра. През 2013 конкуренцията в Еврошампионата в клас до 85 кубика е изключително сериозна и можем да бъдем радостни, че нашите топ пилоти дават сериозен отпор на конкурентите си в региона. Финалната битка, разбира се, ще бъде в Англия, но нашите положиха страхотни усилия и много старание, за да покажат на какво са способни срещу хървати и румънци. Не направи изключение и стартът на пистата Гаич край Глобаре. Трасето е с дължина 1577 метра, разполага с 20 завоя. Казах вече, че през 2013 трасето е с променени елементи. Променени са някои от скоковете, за да бъдат те доста по-атрактивни и за да има по-голяма сигурност за спортистите по време на отделните маншове, но да продължим мисълта си за развоя на борбата в клас 85 кубика, където голямото име в неделния ден се оказа Хакан Халми. Талантът от Севлиево по един категоричен начин наложи волята си в първия манш, макар че многократно бе подлаган на изпитание, особено от страна на Лука Црънкович от Хърватия. Разбира се, и Роберт Томпа имаше своите шансове, но румънецът участва в едно сблъскване след старта, загуби позиции и след това трябваше да се бори страхотно. Нашият Ивелин Манев не му даде възможност да го атакува, макар че в продължение на 2-3 обиколки Манев и Томпа вървяха гума в гума, както се казва. Все пак Хакан Халми взе тези важни от психологическа гледна точка 25 точки в средата на състезателния ден. Втората позиция за Црънкович му донесе 22. Манев с 20 финишира трети. Роберт Томпа с 18 четвърти. Алекс Димитров и Харли Горов в компанията на Станислав Цеклоев и на Тони Цветков също дадаха с окраска на надпреварата. Тази битка между четиримата се развиваше зад гърба на топ фаворитите, но и тя носеше колорит на надпреварата, в която взеха участие още Симон Венев, Георги Тотев и Момчил Иванов от нашите момчета, както и Румен Мирчев, разбира се, завършил 12-ти. Нещата се промениха във втория манш. Там вече Роберт Томпа изглежда доста посмъмрен от своя треньор и от хората в бокса. Стартира много концентрирано, взе лидерската позиция и не я изпусна във втория манш до карирания флаг. Лука Црънкович тръгна да го гони, но бързо разбра, че няма сили и затова заложи на стабилната езда. Хакан Халми караше зад Црънкович, но и той не предприе никакви рискове, защото при създалата си ситуация в този кръг и третата позиция на Хакан Халми му осигуряваше крайната победа, защото той събра 45 точки, Црънкович остана с 44 на второто място, а въпреки победата си в следобедните часове на неделния ден Роберт Томпа с 43 точки затвори топ 3 и стъпи на подиума, но на най-ниското стъпало на стълбичката. Ивелин Манев, Алекс Димитров и Харли Горов се представиха по различен начин. Алекс Димитров бе стабилен и той не предприе рискове, кара разумно, опита се да атакува тогава, когато силите му позволяваха, докато Ивелин Манев бе малко по-слабо агресивен във втория манш. Харли Горов допусна едно падане, което го лиши от шанса да се бори за място на подиума. С 30 точки той затвори най-добрите 6 в това състезание, в което наистина имаше какво да се види, но голямата радост остана в крайна сметка за България в лицето на Хакан Халми. Трудна победа в Глобаре. Защо? Трудна беше, защото във втория манш трасето много се излъска и се пързаляше и не ми останаха сили. В първия беше убедителен, издържа на всички атаки. Да, издържах. Трасето беше много добре, влажно и държеше. В края на деня обаче се наложи да бъдеш и по-внимателен. Да, заради излъсканото трасе да ни падна и заложих на сигурно. Целите? Целите са ми да стана републикански шампион и в източноевропейското да вляза в тройката и в Англия. Там каквото Господ е решил. Да.
Ето ги водачът и неговите подгласници в генералното класиране. Глас до 85 кубика. Място в шестицата. Успех ли е? Да, но голям успех е за първа година в 85. По-различно ли е в този клас? Да, тук моторите са по-мощни, по-лесно скачат скоковете. Какво ти попречи за място на подиума? Аз съм за първа година в този клас и всички са карали много повече от мене. Доволен ли си от себе си? Аз съм доволен. Да се надяваме, че и треньора е доволен. По-нататък? По-нататък да се надяваме, че ще има и трети места. Само трети? Не, и първи и втори. Екшенът върху две колела край Глобаре стигна своята кулминация в клас MX2. Българските надежди за атака на първото място бяха свързани с представянето на Янко Ташев от Самоков, както и с изявите на Кристиан Ангелов от Мотошмиц. Пилотът от столицата се е прицелил към челната позиция при младежите. Конкуренцията обаче бе изключително сериозна. Всичко започна с едно сблъскване между Кристиан Ангелов и Калоян Илиев малко след старта. Трябва да ви кажа, че в съботния ден, в дена за квалификации, Ангелов щупи безименния пръст на своята лява ръка и въпреки в силната болка застана на стартовата бариера. От този контакт между двамата болката се засили и при доста сложна ситуация Ангелов проведе първото изпитание за деня. Янко Ташев в началото бе затруднен от хърватина Лука Крижник, който владееше лидерската позиция за един период след старта от около 3 обиколки, но след това се счупи съединителят на неговия мотоциклет и той преждевременно бе принуден да се прибере в бокса. Всичко това откри отлични шансове за таланта от Самоков и Янко Ташев не пропусна своята възможност с много смела езда, с равномерно темпо, което той поддържа през цялата дистанция. Янко стигна до успеха. В първия манш Вирил Корбер от Румъния бе негов първи подгласник, а хърватинът Александър Станкович, който е големия конкурент на Кристиан Ангелов при младежите, достигна до третата позиция. Кристиан направи хубав манш. Пред него финишира Якош Рожгони от Унгария. Позицията на нашето момче обаче му откри шанс да мечтае, въпреки че болката не го напусна до последния метър на дистанцията. Във втория манш нещата бяха още по-атрактивни. Янко Ташев загуби старта, но след това бързо си върна лидерската позиция с серия от много дръзко и майсторски извършени маневри, особено в високата част на трасето, при спусканията и при тези сериозни изкачвания. Българина се чувстваше много уверен. След него обаче нещата се попромениха, защото Кристиан Ангелов влезе в люта битка с Акош Рожгони. Унгарецът показа агресивност в един момент в средата на разстоянието 25 минути, плюс 2 обиколки трябваше на 2 пъти в неделя да преодолеят състезателите в този клас. Показа агресивност, от която Ангелов се измъкна на 2 пъти, но след един контакт в равната част на трасето помежду им се стигна до падане. Кристиан се опита да запали своя мотоциклет на 3 пъти, не успя. След това остави машината, за да помогне на съперника си, който пък бе затиснат от неговата машина. Така много време се загуби, изостанаха двамата, но въпреки всичко, тук големия шанс за Кристиан се оказа от падането на Александър Станкович. Хърватинът счупи мотоциклета си и той в средата на манша отиде сред зрителите. Така, след като загуби точки, Ангелов можеше да навакса. Въпросът бе докъде ще стигнат нещата. В крайна сметка при мъжете Янко Ташев с максималния брой от 50 точки постигна успеха пред Виргил Корбе от Румъния. Малко щастливо, но пък на фона на развитието във втория манш на нещата на подиума стъпи Тамаш Чазър от Унгария с 35 точки. Кристиан Ангелов 6 при мъжете с 28, толкова колкото имаше и он от Корбе от Румъния, но по-лошия втори манш на Ангелов
му отреди тази позиция. 8-о място за Калоян Илиев с 27 точки. Това бяха нашите състезатели в топ 10 на тази изключително атрактивна битка на сръбска земя. Какво се случи при младежите? Там Тамаш Чазар от Унгария с 43 точки триумфира пред Йон от Корбея, Румъния 38. Трета позиция, подиум за Кристиян Ангелов, който успява в края на неделния ден да избие от пасива си и да вземе 2 точки на Александър Станкович. Сега разликата между тях в генералното класиране намаля. Има още изпитания до края на сезона, така че Кристиян владее положението. Надявам се да се възстанови по най-добрия начин, да зарасне този пръст, който му създаваше толкова много проблеми край Глобаре, и да го видим в още по-добра спортна форма през есента. Янко Ташев също върви по възходяща линия. Това е едно от отличните състезания за него през сезон 2013, така че той може напълно да бъде удовлетворен от изявите си в Сърбия през изминалата неделя. Така изглежда класирането при младежите в клас MX2. Мъжка битка. Да, доста тежко състезание като цяло и се радвам, че всичко приключи горе-долу наред. Наред приключи, но започна малко нетипично с щупен безименен пръст на лявата ръка. Това сигурно даде отражение. Да, доста голямо отражение даде още първата тренировка и като цяло си мислех, че нещата ще са доста по-зле, но се радвам на това, което постигнах. Интересно приспособление. От какво направи лекаря в Сърбия Лунгета? Ми приспособиха някаква шина от спринцовка и горе-долу закрепихме, да кажем, положението за състезанието. Болеше ли те? Да, болеше ме доста и цяло нощ не можах да спя от болки. Но по време на самото състезание не личеше някаква незгода? Ами личеше, но явно съм успял да я превъзмогна болката. Участвах в едно падане. Защо? Втория манш, да, сблъскахме с един унгарски състезател. Общо взето всеки държеше на своето и никой и се сблъскахме. Борехме се за позиция, което мисля, че е нормално да се борим за позиция. Стигна се до падане, което не беше добре, но така се случи. Намали пасива си на второто място в класирането при младежите? Да, съкратих 2 точки, не са кой знае колко, но може би това ще са решаващите точки. Радвам се на всяко нещо. Ето и разпределението на лидерската позиция и на позицията на преследвачите при мъжете клас MX2. Най-после заприлича на себе си. Защо? Ами, малко повече потренирахме и мисля, че на това се дължи. Доволен съм от себе си. Състезанието мина добре. Отново карах с стария мотор поради липса на части за новия. Това малко ме затруднява, но мисля, че с времето нещата ще се оправят. Пистата хареса ли ти? Ами, пистата ми хареса, допадна ми трасето. Доволен съм. В кралския клас MX1 този път присъствието не бе чак толкова впечатляващо. Само 12 пилоти видяхме в надпреварата, която донесе голяма радост на хърватина Хървое Карас. Той спечели и двата манша, изключително убедително, като не даде никакъв шанс на най-елитните наши пилоти Николай Йовчев, Тодор Тотев и Георги Гочев. Йовчев закъсня и на двата старта и въпреки серия от качествени маневри по дистанцията успя само да се превърне в първи подгласник на Карас. Хубави думи за Тодор Тотев, който с 40 точки оформи тройката на подиума. И в двете преодолявания на трасето Тошко демонстрира характер, успя да се пребори с Георги Гочев. При първата си година в този клас и варненецът Гочев заслужава уважение, заслужава добри думи. Той все още търси себе си в този клас, но съм сигурен, че не е далеч времето, в което ще го видим сред призьорите. С чувството си добре да потегля по дистанцията, Гочев прави заявка за присъствие при това шампионско при мъжете.
Убеден съм, че времето ще работи за него. В този клас Бисер Асенов е четвъртият наш представител. Той обаче завърши край Глобаре на последното 12-то място. В шестицата на клас МХ1 намериха място още Даниел Божик от Хърватия и Бранко Антич от Сърбия, но те значително отстъпваха в точково отношение на българската тройка. Хървоя Карас бе не надминат тук. Хърватинът показа страхотно чувство за темпо. На скоковете бе изключително агресивен. Непобедим се оказа той в неделния състезателен ден. Все пак има достатъчно време до края на борбата в източноевропейското първенство. Предстоят стартове на българска земя. Разбира се, всичко може да се случи. Нашите пилоти не бива да свеждат глави заради това, че не спечелиха златния медал в този кръг. Хубав ден с дъжд. Ще върви ли от тук нататък по вода? Надяваме се. Как оценяваш състезанието? Хубаво състезание се получи. Добре се класирахме българите. Аз взех трето място. Моя конкурент Николай Йовчев взе второ място. Защо не първо? Просто дойде по-силна конкуренция от Хърватия и все пак е състезание. Трасето? Трасето беше много добро. Трасето нямаше прах. Организаторите се представяха много добре и за финал дъжда заваля. По-добре, че устиска времето. Сега месец и нещо почивка, после? Нямаме почивка. Всъщност имаме почивка. След 20 дена сме в Босна и Херцеговина за 6-тия кръг от източноевропейския шампионат. В момента съм лидер с една доста прилична преднина. Надяваме се до финала на сезона да я запазя. Здрав ли си иначе? Здрав съм, да. Здрав съм, подготвен съм, очакваме състезанията. Най-многолюден се оказа класа МХ. Участваха 24 пилоти, които преминаха квалификациите. Човек може само да уважава младежкия ентусиазъм на тези олегнали мъже, които се хвърлиха в люта битка помежду си. Битка донесла успех на Словения в лицето на Борут Кошчак. Той спечели и двата манша и стъпи на върха с максималния брой от 50 точки. Въпреки старанието си, нашият Мартин Тодоров, многократен шампион на България, заложи на сигурността, не предприе рискове и се задоволи с сребърното отличие, а на почетната стълбичка стъпи и друг словенец Андрей Здовц с 40 точки. Той финишира трети. Шестицата затвориха други колоритни наши състезатели в този клас: Станко Боянов, Юлиан Райчев и Васил Стоянов. А в групата над 40 години се открои Красимир Градинаров, който също с максималния брой от 50 точки взе златното отличие. В компанията на стълбичката му правиха още Николай Нанчев и Ядренко Станар от Босна и Херцеговина. Място на подиума, това постижение ли? За мен да, чаках го дълго време. Вече втора година се боря за третото место и съм доволен. Има ли Райчев някаква заслуга за това? В случая днеска да, помогна доста, но имаше две падания и така станаха нещата, че беше в моя полза. Битката продължава с пълна сила за място на подиума в крайното класиране. Как виждаш сезона през есента? Основно се боря за третото място и мисля, че ще направя всичко възможно да остане така. Фаворитите във вашия клас недостижими ли са? Марти, по принцип, да, класа над всички останали и след него вече не може нищо да се каже. До 10-то место за мен всички са еднакви. Организаторите дадоха възможност за изява и на една скромна група в клас АТВ. В 2 дни протече битката тук, която завърши с нов успех за българската школа. Мартин Милев с 2 победи в 2 манши с максималния брой от 50 точки грабна златното отличие. Милош Мартинович от Сърбия и друг сърбин Алекс Балиш затвориха топ 3 на надпреварата, в която стартираха общо 6 пилоти,
Ако не се лъжа, за първи път през 2013 се организира състезание в този клас АТВ, но пилотите имаха мал шанс в края на неделния ден да карат и в многосилна буря. Заваля проливен дъжд, който се примеси в отделни моменти и в градушка, но смелите момчета издържаха на предизвикателството на природата и затвориха своето състезание с подобаващ български успех. Въпреки сериозната непредвидимост на надпреварата и острата битка с съперниците, българите издържаха и в крайна сметка триумфираха като отборни победители в този кръг на пистата Гаич край сръбското населено място Глобаре. Така изглежда и временното отборно класиране за годината. Добрите новини за българския мотоциклетизъм дойдоха от Латвия. В 11-я кръг от световния шампионат по мотокрос в клас MX2 нашата надежда Петър Петров реализира най-доброто си класиране в своята състезателна кариера. Българинът финишира на 4-та позиция с актив от 31 точки, след 8-ма позиция в първия манш и престижното 4-то място във второто преодоляване на трасето. Успехът бе за холандецът Джефри Херлингс, който с поредния си максимален актив от 50 точки е лидер в подреждането на този клас в световното първенство с 542. С актив от 196 точки, Петър Петров вече е сред най-добрите 10 в света в този клас. И още един български успех, само че в сериите Алпе Адрия на пистата Мост край Чехия. Там нашият шампион Мартин Чой направи отлично състезание. Водеше до последната обиколка, но все пак лидерът в шампионата Михал Фила от Чехия успя да го изпревари след голяма доза и късмет на негова страна. Мартин Чой заема 3-то място в генералното класиране, а ще го видим на 21 юли в Плевен, когато е поредният кръг от източноевропейското първенство. Това са събитията, които предстоят. Свободен месец август от към мотоциклетни емоции. След това богата есен на тема мотокрос, писта и супермото. Довиждане!